Здравейте, приятели, аз съм Миро, вие с каналът Готвене за начинаещи и в днешното видео отново сме на екзотична тематика, тъй като ще приготвя и ще си поговорим малко за едно страхотно индийско къри, наречено виндалу. Всъщност това е едно, да не кажа, единственото къри, което традиционно се приготвя с свинско месо, а не с агнешко, пилешко или някакъв друг тип месо, но това не означава, че не може да замените свинското с нещо, което предпочитате. Хубаво е да изберете мазно месо, тъй като ще имаме марината от оцет, след малко ще спомена защо всъщност се използва оцета, тъй като когато имаме киселинност, мазнината балансира в някаква степен. Ако използвате сухо месо, оцета или киселината в него ще доминира, което ще развали баланса на ястието и самото усещане, така че не взимайте контрафиле, което няма грам мазнина в него. Свински врат или пък плешка горе-долу са окей. Ако използвате примерно бут, който е по-сух, може да сложите малко гърди, за да се балансират нещата. Докато нарязвам месото на хапки, ще ви разкажа всъщност откъде идва това ястие и как на места малко се бъркат, особено в Англия. Всъщност от района на Гоа, още преди години, преди векове по-скоро, когато португалците са пътували натам, за да консервират месото за по-дълго време, са използвали сол, оцет и големи количества чесън. Съответно, когато достигат до Индия и там започват да се използват пък местните подправки, се получава ето това къри, което доста често се бърка с доматено къри с картофи, тъй като на индийски думата алу означава картоф и съответно на места заради това слагат картофи. Но името идва от това, че на португалски алу означава чесън, а чесъна се е използвал за мариноването при консервацията на месото, за да може да го пренасят с корабите. В рецептата има доста голямо количество чесън, аз ще сложа 6-7 скилитки. Отделно, разбира се, имаме джинджифил. Почти всички кърита, знаете, започват на основата на чесън, джинджифил и лук, подобно на нашите манджи с лук, морков и целина. Както може би виждате, врата има доста приятно съотношение между месо и мазнини. Правя го на ето такива хапки, като за винен кебаб и мятам в една купа, където ще го мариновам, като е хубаво да престои минимум 30 минути, може да го оставите дори и за 4-5 часа, да поеме още по-добре подправките. И като стана въпрос за подправки, искам да ви покажа нещо много готино, което моите партньори от spicing.com са направили и така вече от години предлагат на пазара всъщност. Ето такива комплектчета с подправки, достатъчни за 4-6 порции от най-различни екзотични ястия. В случая аз държа точно за виндалу, но имат примерно за чили кон карне, за други видове кърита, за пири-пири, за ямайско джърк пиле. Може да влезете в сайта и да разгледате. Супер удобни са от гледна точка на това, че няма нужда да купувате голям брой различни подправки, които може никога повече да не използвате, защото ако не сте опитвали дадено ястие, няма как да знаете дали ще ви допадне като вкус. Така че взимате си едно комплектче, пробвате вкъщи с семейство и ако ви хареса, вече може да си закупите богат набор от най-различни моноподправки, които да влагате. Ако не се чувствате авантюристично настроени, индийското не е вашата храна, съвсем спокойно може да използвате метода на мариноване и сготвяне на месото с други подправки, които на вас ви допадат. Като си запазите оцет, мазнина, лукчето, чесъна и примерно добавите някакви други побългарени, така да кажем, подправки, отново ще се получи изключително вкусно. За тези от вас обаче, които искат да пробват, може да влезете в сайта на spicing.com, има долу линк в описанието и да се възползвате от 10% отстъпка с промокодът ми MIRO10. А сега да видим какво има в пакетчето. Много е готино, че отстрани има QR код, който ви води към видео с приготвянето на рецептата, а отзад има дори и списък за пазаруване, т.е. месото и останалите неща, които не са включени тук. Пакетчетата са номерирани. Ето тук имаме първото, което е с подправки, които, между другото, тук е означено, че ще ви трябва мелачка, за да ги смелите на фин прах. Лютото е отделено, така че ако има малки деца или пък големи хора, които не обичат люто, да не са смесени заедно. И тук имаме червен пипер. Ако нямате време да гледате видеото, може просто да си прочетете и рецептата, която е и на хартиен носител. Предполагам, че повечето от вас нямат мелничка за подправки или дори да имат, по-скоро я ползват за кафе и ако един път смелите подправки, после кафето ви може да има малко странен аромат. Ще използвам хаванче, в което ще счукам подправките. Тъй като пръчката канела най-вероятно няма да успея да я смачкам с хаванчето, нея ще я сложа цяла да си къкри после с месото. След 2-3 минутки, мисля, че подправките са достатъчно фини, за да мога да мариновам месото с тях. Огледат страхотно, между другото, в този комплект се съдържа синап, кимьон, черен пипер, има зелен кардамон, карамфил, както и кориандър. Ако тези подправки ви говорят нещо, най-вероятно вече знаете за какъв аромат става въпрос тук в кухнята ми. Тук добавям червеният пипер, който си е в отделно пакетче, както и едното
от пакетчетата с чили. Няма да слагам и двете, за да не стане прекалено люто, макар че това се води едно от най-лютите и пикантни кърита от индийската кухня. Може да добавите, ако сте почитатели на лютото, дори и 2 червени люти чушки, нарязани наситно към маринадата. Мятам директно и пръчката канела вътре, за да не я забравя после при готвенето. Остана да пасирам скелитките чесън, заедно с около 4 см парченце джинджифил, който също ще придаде така доста топлина на ястието. За да стане по-финно като паста, ще добавя и 1-2 супени лъжици олио, както и малко от оцета тук, защото чопъра ми не успява да захване хубаво по дъното, ако няма някаква течност. Добавям и това към месото, заедно с останалият оцет, който е около 6 супени лъжици общото количество. Използвам винен, но не от този, който е с много силен винен аромат, а с доста по-нежен и лек аромат, ако мога да се изразя. И това, което пропуснах да добавя, е щедро количество сол, тъй като имаме над 1 кг месо. Добавям тук още 1-2 лъжици от мазнината. Останалата ще отиде за изпържването на лука след малко. На този етап, ако смятате да мариновате само 30 минути, оставете месото директно така на плота, на стайна температура, едновременно ще се темперира и ще се овкусява. Ако искате обаче да го направите след няколко часа, стречовайте и приберете в хладилник. За гарнитура на кърито ще имам, разбира се, ориз басмати, като за доста други рецепти. Това, което обаче смятам да направя днес, е да пробвам една нова техника за неговото приготвяне. Първо ще го изплакна 4-5 пъти със студена вода, за да му падне голяма част от нечистето. И това, което не съм правил до сега, но ми се искаше да тествам, е да го накисна за 20 минути в хладка вода. След което ще го отседя и вече на котлона ще го сготвя в съотношение горе-долу 1:2, т.е. на една такава купичка ориз, 2 купички вода. Прехвърлих изплакнатият ориз в една касерола, където ще се накисне, докато месото се маринова. Минаха около 30 минути, така че мога да нарежа една малка глава лук, която ще задуша в мазнината, която ми остана. Слагам си най-широкия тиган, тъй като месото не е малко, а искам да се готви горе-долу на един ред. Тук към мазнината директно добавям и лука, посолявам с 2-3 щипки сол и оставям на умерен огън, докато стане златист. На съседният котлон слагам касеролка с 2 купички вода, както и отцеденият ориз, който до сега се беше накисвал в същата касеролка. Ще го вкуся само с щедро количество сол и една малка бучка масло. Тъй като самото ястие ще бъде с изключително наситени вкусове, искаме ориза да е максимално изчистен. След като ориза започне да завира, слагам похлупак и намалям степента почти на най-ниската на котлона. Слагам му едни 10 минути, след което ще изключа изцяло котлона и ще го оставя да си се дозадуши под капак. Ето как изглежда и лука на този етап. Започва лека по лека да покафенява, но ще му трябват още 2-3 минути, може би. Когато лукчето вече е на ето този прекрасен цвят, значи е омекнало много добре, развил си вкусовите качества още повече и сега тук изсипвам цялото количество месо. На този етап засилвам котлона, за да мога да запечатам месото за 7-8 минутки от всички страни. Едва тогава ще измия купата с малко топла вода и ще я добавя тук. Разбърквам често, защото все пак имаме червен пипер и доста подправки, които има опасност да загорят, ако ги оставите без надзор. Месото вече се позапържи няколко минути, така че изплаквам купата от подправките с една чайна чаша топла вода и добавям тук. Самото месо също ще си пусне от неговите сокове, а и ще готвя под капак, така че мисля, че тази вода ще е абсолютно достатъчна. Оставям на умерен огън за около 35-40 минути, след което ще открия и ще оставя малко да се позгасти. А сега да надзърнем и как се е получил оризът, който вече си почива на изключен котлон над 10 минути. Ето как изглежда, мисля, че доста добре. За да му спра готвенето и да не се слепи, го изсипвам директно в една тавичка. По този начин излишната пара ще излезе, разрохвам го леко с вилица и го оставям.
Вече минаха около 40 минути, откакто заредих месото да се готви. Виждате, че си е пуснало доста от бульончето, точно както предвидих. С две вилички го проверявам на каква степен се е сготвило. Все още не се разпада толкова лесно и не е толкова крехко, колкото ми се иска, така че сега го оставям, само че вече с по-открехнат капак, за да може да се изпарява част от водата, за поне още 20-25 минутки. Времето е изцяло ориентировъчно, по-скоро следете крехкостта на месото. Колкото по-дълго се готви на бавен огън, разбира се, толкова по-крехко ще стане. Приятели, след като добавих допълнителните 20 на минути на месото, може би след това изключих котлона и го оставих под капака за още поне 15 минути, тъй като имаше да свърша и още нещо друго. Да кажем общо, че се е готвило около 75 минутки. Сега нямам търпение да видя как се е получило. Като гледам как се разделя само с виличката, мисля, че е много крехко. Много приятно люто е, не е прекалено с едното пакетче чили. Между другото, дори Яни е тук в сградата и направих малко от бульончето с ориза и много смешни реакции имаше. Каза, че леко е пикантно, пари ми на устата. Но се изяде почти цяла купичка, така че дори и малки деца могат да хапнат от ястието и да го опитат. Вкусно ли е? Да. Малко е жълтичко. Да, пикантно юто. Ама ориза беше май по-добре. Това е по-добре. Месцето ли е по-добре? Да. Ей, ти си месарка като. А кой готви по-вкусно? Мама или тати? Тати. Мисля, че в тигана има спокойно едни 4 доста големи порции. Ако се направи на по-малко само за дегустация, могат и 6 да излязат. Като цена, пакетчето с подправките в сайта, мисля, че в момента е на около 8 лева. Месото ми излезе към 18. Става 26, като сложиме зеленчуците, лук, чесън и джинджифил. Примерно още 2 лева, макар че са по-малко. И ориза да ги закръглим на 30 лева. Дори да са 4 порции с 7,50 на порция, което за такова екзотично ястие смятам, че е доста добре в домашни условия. А ако го разделите на 6, стават само 5 лева. Надявам се, че видеото ви е било полезно и ако искате да си приготвите нещо екзотично у вас, влезте в сайта на Spizing, разгледайте какво предлагат. Сигурен съм, че ще си харесате нещо. Дори да си вземете само червен пипер или пък черни пипери, някакви други видове сол, ще усетите разликата с масовите предлагани продукти. Ще ви очаквам отново следващия път, когато пак ще приготвям нещо вкусно, а до тогава си харесайте нещо тук от плейлистите. Чао, чао!